Де момче умът и хвърка, все навън ти са очите. Дявол, някой тук се бърка, пак разтеглихме ушите. Палечник ли той ще става или за носа ти брънка? Костюмюр се достопява, а ти гледай още вънка. Като лека перушина, 7 оки преброени, чук извива юначина, би метала разкалени. Трак чук, жинжан, трака чука, наковалнята възглася и духалото се пука, дъха, пъха и приглася. Гледай, искри, рой звездици от желязо нажежено, гледай огнени езици от огнище разжарено. Хей, момче! Жин! Нека стария нарежда. Що ли момък тръпенчака често вън поглежда. Там сам, зън вън, бива. Кали, опа. Наковалнята възглася, при смехулка върла хлопа. Зън вън, трак, мрак. Боже мили, още няма я зората. Удря момък, удря сили на гърдина вел главата. Загидия от небето, слънце сутрин не изгрява. Среща е отзад предето, немо то се навестява. Стар боларин, зъл хвален в края наш слава. Той палати най-богати сред града направи. Пази старо, грозно, харо, Калиопа красна, като в клетка в затрешетка птичка сладкогласна. Стар болярин зъл хвален вардия страхливо, от световен взор греховен крия завистливо. Но зората в небесата, заден щом се пукне, стара вихаря към пазаря, гледаш го, че хукне. Ще преброди, ще обходи градските мегдани, ще се лута да набута кожи недодрани. Боляркина, сиротиня, трепетна тогава, като в треска там завеска бърже отвелава. Посреща с поглед буйно пламен. А момчина, хубавела, хвален. Огънят е пакост жива, с огъня игра не бива. Луда млада проумей, с него знай си, не играй си. Не дей, че за дяволкът едничък пусти огън, Бог самичък луда млада отреди. Дявол черен, злонамерен в огън бди. Момково сърце немирно, пеще същата де безспирно луда млада страст пламти. Ум набивай, в пещ не вливай масло ти. Къдрав лих, поток се пени, блъска се от бряг на бряг, плахо папрати зелени гледа с водия му бяг. Щопола там висока на един бряг расте, а отвъден от потока злат брашляна вили сте. Ден и нощ брашляна сяда към тополина снага, пейки гъвкави протяга, сумилителна тъга. И топола се навежда, щомка вятър полъхти. Нежно към брашлян поглежда и приветно му шепти. Но потока сяда от ласка, до когато го отби, и брашлян не може с ласка из досия да обви. Две сърца се знойно любят, старо харо ги дели. Дали времето си губят, или Бог ще се смие. Галерия търси млади таланти.